Фермери отново излязоха на протест. Демонстрацията започна пред Министерството на земеделието, а по-късно премина и пред вратите на Министерския съвет, където настояха за среща с премиера. Исканията им са за финансово подпомагане в земеделските сектори. Недоволството проследи Ния Прелджич. Според фермерите, финансовото подпомагане от страна на държавата е недостатъчно и обещанията към бранша не са изпълнени. Нашия апел към министъра на земеделието, че положението е много тежко в целия бранш и ако той не вземе мерки сега, ще се наложи след няколко месеца много министри да взимат много мерки, защото цяла България ще разбере какво значи да сме без българско производство на мляко, месо, зеленчуци, плодове и всичко, което е нужно за изхранването на населението. Получаваме 3-4 пъти по-малко субсидии от другите страни. Литър млеко 80 стотинки, 70 стотинки. А как може 1 литър вода да е 1,50? Реално съдбата на по-малките стопанства е ето тази. И всеки месец семейни ферми затварят. А в същото време, предполагам, и управляващите искат да консумират чиста българска продукция, но не се стараят по никакъв начин. Те ще станат 20 години, които сме в Европейския съюз. Нашите субсидии не са изравнени поне със средноевропейските. Та ние втора ръка фермери ли сме? Една крава яде и в Германия, и в Холандия 40 кг силаш, днес и в България. Протестиращите поискаха оставката на ресорния министър Кирил Вътев и незабавна среща с премиера Николай Денков, но такава им беше отказана. Управляващите се държат като говеда. Нашите говеда не могат да разберат това, което ние им привеждаме, зато и другия път няма да дойдем с мляко, а ще доведем директно говедата тук. Протестиращите са категорични, че недоволството ще продължи. А дали фермерите ще защитят справедливите си искания, ще разберем от един обикновен фермер, който е изпратил писмо до президента, парламента и министър-председателя. Писмото е следното. Уважаеми управляващи, пиша ви това писмо с цел да ви информирам какви са настроенията в българските фермери. За целта ви изпращам 2 писма, които са на български деца на фермери, написани до дядо Коледа. С уважение, български фермер. Скъпи дядо Коледа, аз съм Мина Минчева. Моят татко е фермер, както и татковците на Боби, Аси и Гошко. Аз пиша и за тях. Дядо Коледа, моят татко все се грижи и притеснява за нашите биволи. Дали са гладни, дали са жадни, дали са издоени. Той все бърза и много работи. И се няма време за мен. Не беше с мен и даже на рождения ми ден. Няма време. Няма време за мен. Няма време да играем заедно. Все няма време. Дядо Коледа, моля те, много те моля, направи така, че тати да има време за мен. Друго не искам. Аз много слушах. Скъпи дядо Коледа, пише Анен добавя на 10 години. Аз съм 3-то поколение фермер и искам, ако може, да направи щастливи децата на всички фермери в България. Защото фермерите работят много, изкарват малко и нямат време за децата си. От моя дядо знам, че без фермери всички сме загинали. Изпращам ти историята, която моя дядо ми разказва. Фермерска приказка. Едно време, в края на миналия век, в България се отваря голяма пропаст и настава голяма бъркотия. Хората нямат пари и банките фалират. В магазините няма храна. Изпразват се. Няма интернет. Има режим на тока. Няма изкуствен интелект, обаче, за да им помогне. Хората изпадат в ужас и започват панически да падат в пропастта или бягат в чужбина, за да се спасят. Тогава се събират народните избранници и решават да подредят нещата така, че да не се стига до това хората да падат в пропастта. Най-отгоре поставят фермерите, защото те били най-здравите и най-упоритите хора. Хванали се фермерите здраво за земята и започнали да произвеждат храна. За тях се хващат хората, които преработват храната, за да могат да нахранят народа.
За тях пък се хванали търговците, за да е удобно за народа. Хващат се един след друг, но понеже търговците висели за преработвателите, а преработвателите за фермерите, тези, които били първи, не издържали на тежестта. Когато фермерите умалели, помолили хората от властта, онези умните народни избранници, да помогнат, понеже тежестта била най-голяма за тях. Народните избранници обаче имали много по-важни дела, не обърнали внимание, за тях всичко било наред. Когато тежестта на фермерите станала непосилна, фермерите пуснали ръце и всички паднали в пропастта заедно. Поуката е да се държим здраво за земята и да не допускаме безотговорни политици да съсипят нашата хубава и мила страна.